Исках да поздравя всички приятели с Зимното море и да посетя още веднъж плажа. Никога не съм била зимата на море. Ето, слънчев бряг и Свети Власт се виждат. Наблизо са ни са далеч на 5 минути е всичко и Несебър също. И много е вълнуващо, защото много неща ми се случиха за тези 5 месеца, за първи път. За първи път зимата съм на морето. Никога преди това в живота си не съм идвала зимата на море, естествено, както повечето хора. И съм се чудила какво ли е през зимата морето. И реших днес пак да дойда тук на разходка и да документирам Зимното море. Гларости напълнят всеки ден за лятото, което ще дойде отново. И тогава всички на море. Как беше? Имаше един израз. Всички проблеми се решават с солената вода. Под сълзи и морето. Фредерико Гарсия Лорка беше казал, ако морето те натъжава, то ти си безнадежден. Така че поне аз не познавам човек, който да не обича морето. Днеско е сравнително топло, иначе на морето си е доста хладно с вятъра, който духа почти постоянно. Но това си е чара на морето. Е, няма да се топна, ли? Разбираемо е. Но колко е спокойно, колко е спокойно само. Морето и небето са символ на безкрайността. Може би за това привличат толкова много хора и всички мечтатели. Тук са направени едни диги тук от пясъка. В край на лятото винаги ги правят, за да предпазят близките сгради, които са на морето. И така, морски коледен привет от морето. Прекрасно е. Винаги идвам тук да се зареждам. Вече 5 месеца съм в Слънчев бряг. И то ме тегли постоянно. Наблизко ми е до вкъщи. Разходката е кратка, не е много дълга, но си ги правя тези разходки, за да се заредя, да взема още от морето заряд. Страхотно е. Иначе си е доста, доста студено. Но все пак се намират и още хора тук, които като мен се разхождат. Чао!